И при 4 на 0, слаба игра, цели отбор, за мен дерби не се получи. Съжалявам за феновете, които не подкрепиха от първата до последната минута. Слаба игра в защита, нападение, нямахме едно положение. Лошо започнахме мача. Дали ни им беше повече адреналина? Или толкова ни са възможности, според мен. Не можем да променим нищо по време на мача. Нямаме един удар във вратата. Не може само да защитаваме, ние за да вземем точки, трябва да отбележим гол. Толкова ли са обезверени момчетата? Всички едва ли не си мислят явно? Не, такъв матч, мотивация, всичко на ниво. Но... явно потенциала не е толкова. Слаб матч за мен. Какво и Черноморец е слаб и не е слаб. Какво бихте казали на феновете? Имаше запалени седалки, изпочупени? Какво да кажем? Подкрепиха ни, какво да кажем? Това, което искаме от тях, ти го направим. А ни нищо. В момента Нефтохимик сякаш се олицетворява само с тези момчета в сектора. Така ли е? На терен? Ами да. Истинския Нефтохимик. Така. Примирени ли са хората в клуба, че едва ли не бе група? Това е ситуация. Това е ясно вече. Спасение няма, но трябва да играем. Не можем да спрем. Това е, че няма къде да се тренира, нямаме стадиона и друг въпрос. Бъдещето, не е оправдане. Бъдещето на къде е вече? Бъдещето е... млади футболисти обиграваме. Бе група, после отново заедно. Да се търси. Идеята е така, целта. Оставате ли вие в отбора? Аз съм до края на юни. Да, ще.